Здравейте! Тук при нас на гости ни е Mercedes E63 AMG, като през изминалите 3 дни работихме по него. Това, което направихме корекция на лаково покритие в една стъпка, след което апликирахме двуслойна керамична защита от немската фирма Liquid Elements. Сложили сме защитно фолио на задните стопове по желание на собственика на автомобила. Почистили сме интериорно автомобила. Автомобилът е с кожен салон, светъл. Почистили сме в дълбочина кожата, след което сме я хидратирали. Ще обърна камерата сега, за да ви покажа какво представлява автомобилът. И така, автомобилът си е оригинално E63 AMG, не е само пакет външен, и под капака има велосмак с две турбини, цвят бяла перла. Както споменах, направихме полиране в една стъпка, след което сме положили немско керамично покритие с 2 години гаранция. Интересно оборудване този автомобил. Отгоре е с стъклопакет, панорама. Вътре е с кожен светъл салон, перфокожа. Тук, разбира се, има леки напукване на кожата, но собственикът не желая да претапицирва, иска да си запази оригиналния вид на колата. Ето тук интересното е, тези копчета имат твърдяване на амортисьори, блокаж, пакет на шофиране. Вланата е интересна с кожа напа, след това имаме нормална кожа горе, пера на влана съответно. Интересното по този модел конкретно е, че е комби. Собственикът е държал да е комби, тъй като има дейността, с която се занимава, просто изисква да има по-така голям багажник и затова се е спрял точно на този модел. И колата за мен лично е брутална. Има същевременно спортен дух, но не и за сметка на возжия и на вътрешно пространство, както и на багажно отделение. И така ще пусна в клипчето отдолу процес на работа, какво покритие сме направили. Също така ще направим един тест на самата керамика, за да видите как се държи. Това, което ви споменах за самия тест, преди 2 дена правих един Mercedes GLE, като отново поставих двуслойна керамична защита на немската фирма Liquid Elements. Това са микрофибърите, с които се апликира самата керамика. Тук в тази част, където се поставя самата керамика и се разнася, съответно е станала супер твърда. И сега ще тестваме как, като излея малко вода, ще видите как водата се пръска, не попива в самата микрофибърна кърпичка. Ето виждате сега. Сипвам малко вода. Това е основата, това е топ слоя. Сипвам вода. Виждате отдолу в микрофибъра как попива, а тук виждате как не остава никаква вода, стават на капчици. По същия начин е и с топ слоя. Виждате как пръска водата. Буквално кърпата е суха и не попива вода, за разлика от микрофибъра, който е долу.
Ако това видео е достигнало до вас и вие имате интерес да положите керамично покритие на колата или имате някакви други въпроси, спокойно може да се обадите на посочения телефон, както и да се свържете посредством чат менюто. Шервайте, лайквайте, абонирайте се за канала ми и до скоро, приятели!